Тиквата с големи размери расте в двора на семейство Върбинка и Марин Иванови от Аксаковското село Климентово. Все още възрастните хора не знаят колко килограма е огромният зеленчук, но предполагат, че е поне 30 килограма. Растението ще бъде откъснато в края на септември, когато е празника на плодородието в близкото село Кичево. Чак след като бъде показана, от тиквата ще бъде направен вкусен тиквеник. Аз съм я сяла някъде около 3-4 април. До късна есен тиквите зреят. Да. Какво е необходимо, за да стане толкова голяма? Много любов. Това не е първото голямо растение в двора на трудолюбивите Върбинка и Марин. Защото ние обичаме много земята и много се грижим за всички зеленчуци, които ги сеем, за да можем да се изхраним. Нали? Да имаме за цяла година плодове и зеленчуци. Семейство Иванови се мести от града преди 11 години. Сега село Климентово е всичко за тях. По-спокоен живот. Пенсионери хора. Какво ще? Отглеждате домати, краставици. Домати, краставици, дръвчета, масливи, осми. Стопаните могат да се похвалят с голям двор, засаден с най-различни плодове и зеленчуци. Тук могат да се видят малини и през септември. Градината си иска много грижи и за добра реколта се работи здраво през цялата година, разкриват тайната на успеха баба Върбинка и дядо Марин. Закърмени с много любов към земята, двамата се радват на всеки миг заедно. Не случайно над къщата им се вее българското знаме. Обичат родината си и ревностно пазят нейните традиции.